честита победа срещу шампион, който не знам доколко беше мотивиран, но ние си взехме мача по качествен начин. Така е. Най-важното беше да запазим, както говорихте вие, концентрацията за това. Със сигурност Лудогорец след шампионска титла, и която спечелиха, и финала, за който загубиха. Може би концентрацията и мотивацията не била на 100%, но при нас не беше така. Отбор, с който може да ти накаже едната грешка, така че подкорихме както трябва да се подкори в такъв начин. Изключително агресивно, изключително внимателно, и се благодаря момчета, че изиграхме мача както искахме, внимателно да си чакаме нашия момент, и го постигнахме. С ЦСКА ли се оказа най-важният мач за сезон? Или не чак така? Вижте, най-важният за сезона, да, предвид на това, че сме с 2 точки при тях, и следващия матч е важен с ЦСКА, но има и следващ матч след това. Но трябва да ви кажа, че дори да стигнем говоря хипотетично, до бараж, ни с тази публика и с тези хора трябва да направим всичко възможно, най-после да стигнем европейските турнири, и естествено вече си гарантирахме минимум бронзови медали, което така е марка в историята.